Димитър Поповски, първо вземане за бригани за нови играчи на ПК Бургас за Димитър Поповски дойде от Охридския Лихнидос, а предходно има на забавяне с Зедекс, работници, борец за младенците Варна. Димитър ги биде за вземане за конкуренцията на левата страна в тима страна от Еранът ги покрива позициите бек и кривото яко. Димитър Поповски роден брат на Столе Поповски, бек член Шипския колектив, За романтичарите има за борец има борец Битбас има 14 насъпа, много голи, много зеленци, много жълти, много черни картона. Битбас за работници има един насъп, много голове, много зеленци, много жълти, много черни картона. Битбас трета имаше един насъп, много голове, много зеленци, много жълти, много черни картона. Старец Битбас четвърта 23 насъпа, много голове, много зеленци, жълти, много черни картона. Битбас пета има насъпа насъп, много голове, много зеленци, един жълти картон и много черни картона. 2019 от Ранзер в Нью Старс 2021 от Нью Старс трансфер Борец 2022 Борец трансфер работничи с трета от работничи безплатно в Текс 2023 от Текс безплатно в Зирекс 2024 безплатно от Зирекс в Охридски Лихнидос 2025 от Охридски Лихнидос безплатно в Брагалница. Поздрав!